Ден преди снимките екипа буквално нощуваше на терен, за да може на сутринта всичко да е окей. Виж, помагам. Снимай. Представям ви моята операторка Вики, асистентката ми Кари, дясната ми ръка шофьорът и вече изпълнител Илия. Да, давай, бачка Робе. Меги, диджей Ники и екипът му изпипват всичко до последно. Добро утро, днес вече 19 и големия ден. Часът е около 5:30. Станах, взех си душ и след малко ще се включим от студиото, може би, или по-път. Къде отиваме? Меги догледа така, защото просто не е свикнала на тези скорости. И така, тук вече сме пред снимачната площадка в Пазарджик и това са първите кадри от песента, които трябваше да започнем да снимаме в 8 сутринта, но заради огромен проблем започнахме в 10. По-нататък в видеото ще ви разкажа как точно наваксахме 2 часа разлика. Ето ги главните ми героини, без които клипът ми нямаше да бъде същия. Браво, браво! А тук вече съм с първата визия от нашия прекрасен стилист Джем, за която му благодаря адски много. Раз, и два, и три, и четири, пет, и шест, и седем, и осем. Раз, и два, и три, и четири, пет, и шест, и седем, и осем. Пет, и шест, и шест. Пет, и... Айде, Илия! Айде бе. Успех. Значи виж това ще шипаш мои шамар. Тук по сценарий беше заложено едната от главните героини да ме удари, но така и не се случи това. Много съжалявам, че подобен тип кадри и тези, които ще видите напред в бекстейдж видеото ми, не присъстват в официалния видеоклип. Това се дължи на огромен проблем с външната памет и доста съжалявам. Удар, едно, две, три, вълна, цак, горе, въртиш, зад, ръка, ръба да дам, глава. Някаква малко. Още се проблема? Не, просто трябва. Ние сме готови по принцип. Кой чакаме? Не знам. Кой чакаме? За? Да започнем да снимаме. Ами айде! Да кажа старт! Много често се случва екипа да се кара на мен, отколкото аз на тях. И определено няма да съм аз, ако не направя някаква простотия. Дори сме си заложили за следващия клип определено време само за нас. Определено във всеки един видеоклип фотосесията е любимата ми част. Представям ви човека, който е буквално от яслата с мен. Това е Меги, една от най-добрите ми приятелки. Вие откъде се познавате? От Ивайловград. От Ивайловград? Старата гора. Кое? Питай... От аптеката Обувка. Цезар Пачоти. Цезар Пачоти, какво беше? Цезар Пачоти. 18 Масимо до 18 хиляди. От Милано ми А костюма? От Милано ми 15. 18. Питай ме откъде е купуван. От Димитровград. Пазара. Моя питай, няма ти казвам. И струва 15 стотинки. Лева. Какво правиш? Ими, търпъца цял ден да си снимаш клипа. Иначе да познавам от детската градина. Ама не можах да намеря снимката да ти я покажа. Оле, тя върно ще търси снимка. Аз се търсих Една цяла снимка. вечера, ама не можах да я намеря. Снимка облечен целия в бяло, плетено, загащен тук на 3 години и реве и гледа към прозореца и търси майка му да дойде. Винаги? Да, какво да прави?
Друго, какво да ти кажем? Историята си. И слушай, 2 години живеем двамата на една улица тук в Пловдив, но ние Това не е знаем. верно, между другото. Ние живяхме 2 години един срещу друг, без да знаем, че сме Аз си комшии. мисля, че той е на морето, той не знам какво си мисли за мен и му звъна един ден и ми вика къде си, вика какво правиш, като ти се прибираш тук в този апартамент, аз ако ние тук живея. Той вика, аз вика живея, вика срещу тебе. Аз мисля, че отиваш на учена на... Тя вече. И какво друго? Как е настроението, Искам да Кари? допълня да... Искам Има Мигрена да допълнение. разкаже историята, където класната ни метна чанците пред Да, мен. пратете поздрави. Ти каза, че сме какво беше, бе? Таня го каза Добринка Петрова, че за нищо няма да станем, обаче тя пък, нали... Представям ви Веси, мой оперативен менеджер и двигателя на абсолютно всичко свързано с Иван Лон Груп. А тук Мегито разказва как в 5-ти клас класната ни хвърли чантите в коридора. Това е общо, нали всички, не е... Да. Ела сега с мен. Отиваме при танцорите и при статистите. Как са танцорите, как е настроението? Супер са танцорите. Леко отпочинали. Питай ги дали са доволни от мен. Доволни ли сте? Не разбирам. От Иван Защото като аз шеф. много Не от разбира тях. се. Ако не са те, нямаше да имам клип със сигурност. Ако не сте доволни, мигнете 2 пъти. Не. Колкото имаш бете. Какво? Да, нищо говори. Така, продължаваме навътре. Къде отиваш? Една от главните Не, няма. актриси. С нас. Това е най-готният човек, който направи кориците за всякъде. Това е неговата приятелка. И дойдоха чак поздрави. от Бургас. От София. Не от Бургас. Да го изрежеш от София. Нататък няма да влизам. Всъщност Там това се беше запретава. човека, който след половин година решихме, че ще сглоби клипа към лошите момичета. Удобно ли е за влога? В смисъл, сега ще се преоблича, ама... В смисъл, ние какво да го питаме момчето? Аз преди 2 минути се запознах с него. Как е настроението? Добре, леко изморение. Добре, оставаме те, пак ще дойдем. Удобно, има ли горе? Не. Вече не. Нали си манджа? Аз съм много Ами гладен. никой не е ял, нищо не съм носи, доколкото виждам вече. Да. Жал, че имаме само много огледалци. Показвам ли снимачната площадка в действие? Е така. Ти знаеш снощи как съм ходил да си лягам. Така протича един работен ден на снимачна площадка. Нормално така ли е? Да. Винаги е така, пълна лудница. А това е другият човек, без който аз съм казал, че няма да отида на участие. Диджей Ники, моят озвучител. Влог ли правиш ли просто снимаш? Влог правя. Това е случайен човек, не го познаваме. Да. Чакай, почна, беше озвучител, беше диджей, беше певец. Днеска е осветител. Лъжа, аз имам клип. И аз имам клип, между другото. Днеска е осветител. Участие без телефони. Вчера беше акробат. Вчера беше акробат. А ти знаеш ли къде е качен той? Къде? Да кажеш той къде е качен. Къде са те качили? Цвети го е качило веднага, да. И тук предстояха най-тежките снимки, защото бяхме около 30 човека в кадър, а сценария беше само в моята глава. Благодарение на Веси и хората от екипа ми, успяхме някакси да нагласим нещата доста бързо и снимките станаха чудесни. Да, Иване. Да. Даже, знаеш ли какво? Те ще влезнат по-рано, докато правят това. Цялата песен така да се изкара кома. Супер, супер. Браво! След пъти, само колко 15 пъти ще става. Та може почнете се. Старт! Музиката в кой? Не знам къде е телефон. Ето го. Това този телефон, този Иван. А тук вече преминаваме и към втората част от снимките. Те обичам ли? Какво беше бе? Да не е мога, че съм да случайно. Обичам те и тя
Мегито също допринесе много за сценария ми, но за жалост кадрите останаха само в бекстейдж видеото. Да. Определено това са едни от любимите ми кадри. А тук ще ви покажа как се изгарят чисто нови обувки, които са купени специално за клип. Това са и финалните кадри от песента. Снимахме близо 15-16 часа. Всички бяха доста изморени, всички се раздадоха на макс, за което ви благодаря страшно много. И, както казах, клипът ми нямаше да бъде същия без всички вас. Няколко часа след снимките. Manca pozdravljamo socijalnih zadanja, zdravstveni došlo prijateljimo, smo svi stakli iz kompanije. Zdravstveni prijatelji Germanije. I na bliske.